Здравейте на всички ютубери, които ме гледате, аз съм Мит Страйкър Семи, а това тук до мен е Робин. И сега заедно с него ще играем Serious Sam 2 на Sirius, на най-трудния режим в Serious Sam. Хайде да тръгваме. Ти вкара ли кош? Не успях. Аз ще вкарам от първия път, гледай. Кош! Ти взе ли точките деца във водопада? Аха. Защото гледам, че имаме малко точици. Да, всъщност не съм ги вземал. Забравих. Тогава да идем да ги вземем. То точно като тражнах съндъците ти взе, че са приготви. Какво справи? Тарара. Тук ще пукаме ли пак? Ами не знам. Ето, не си ги взел. Екстра... А, не, няма екстра лайф. Викаме екстра лайф! Аре, сега да вървим и да покажем от какво всъщност е направена Serious Sam. Главно цъкаме единицата. Не. Не бе, от какво всъщност е направена двойката, имам предвид. Ще бъде малко трудничко, да, ама... Хайде, от мен да мине. Колко трудно може да е? Да. Аз на Сириус, знаеш до къде стигнах? Стигнах до 36-я левел. Браво. Чакай. Абе, чай да струшим кашоните. Кой ще се занимава? Абе, то тук има само патрони. Има и малко броня. Хайде да взимаме туфлите. Да, и аз това викам. Хайде. Тарара. Айде, готово. Ма с една повече. Да. Какво това? Сега да покажем тайните, които са тук на този левел. Ето. Ще взема ето тази топка. Ще оставя тук. Дуспа! Града. Още една дуспа. Повторна, чакай малко бе. Повторна, пак пропуснах. Аут. Цъкни, бе. Абе, чай малко, искам да вкарам кош, бе. Дай ми топката. Това не е кош. Гол имам предвид. Искам да вкарам гол. Айде, аз ще взема големия. Да, взимай го ти. Аре, ще те прикривам докато отидеш до там. Добре, и трошки барелите. Окей. Сам дето тях повечето има патрони. Хайде, стрелям ги. А как ще провъртиш и клип, вече се забравя? С лявото копче на мишката. Вярно. Чай сега, че тук сме на Сириус, нали знаете. Дори може да ви докажем. То си доказва сега в момента в самия геймплей. Ако щете ми вярвате, че сме на... Ако щете вярвате, че сме на Сириус, обаче сме. Абе, не мога да си спомня къде беше гигантския. Я тук. Ето тук има една ръчка, ето я. Аре, отивай и го взимай. Скрили се зад това дърво. Аре, аз така чакаме там, къде ще се спалне динозавъра. Хайде, вземи живота. Моля да вземи го. Така. Трябва да пробваме нещо по-трудно. Нещо като Serious Mode. Ето та. Хайде, ти си ми бащата, ще ме прикриваш. Добре, айде. И моля те, върви по-бавно, защото аз съм ти дете и съм по-бавно от тебе. Хайде. Не знам, абе дай пред мене. Окей. Аз ще водя баща ми. Не, по-добре ти води, защото ти си ми бащата. Така. Мачкай ги. Аре, трябва ли да се отвори? Не още бе, войници има отзаде. Все забравяш за тях. Не се, миналия път не забравя. Фък. Останах без Дино. Какво ти пука? Поне и без Диното съм добър. Аре, умрете, бе. Аре бе, вай, не са ме оцелили? Айде, давам ти моя Дино. You are the best. Не, мерси. Задръж го. Добре, чай тогава ще го взема. Само дето на четвъртия левел, аз ще взема оная топка. Добре,
гранати, уе. Нямам гранати, аз съм на динозавър. Ма не бе, аз говоря на героя ми, защото понякога отказва да пуска гранати. Аре да минаваме нивото. Иска ми се да изписваше за точките на кой мод сме, обаче това е мултиплеер, това го пише само на синглплеер. Нали на синглплеер, като миш някой ниво, там ти пише колко общо точки имаш, колко си убил и на кой мод си. Да. Иска ми се да пишеше, ама... Какво се прави сега? Броях на онче, бонче, дали на хард, дали на Сириус да бъде. Вижте колко са бързи! Все пак това е Сириус, нали на Сириус са бързи. Да, и не умират по един изстрел. А така. По 2-3 е тия. Ама от нормалната помпа. От двуцепката 2 изстрела. Ей там. Това едва ли е помпа. Да, все едно. Аз мисля, че двуцепката е помпата. Ам това е помпа, бе, само че е такова. Бърза помпа. Това е бърза помпа. Двуцепката по-бавно зарежда. Хилнаха ли та? Мен все още не, даже не съм ме ударили. Мен и двамата пак взеха да ме стрелят, те пак са ме намразили. Да, наистина, намразили са те яко. Във всеки сървър, който играем с Робин, винаги него стрелят най-много, защото сякаш им е убил семейството, сякаш нещо гадно им е направил. О, да. Как се изрязах, човек. Тук има... Не ми трябват патрони, дал съм го да сме с безкрай патрони. Съжалявам, но просто не издържам. Не издържам, ако ми свършат патроните на някое cool оръжие. Сириус... Това ще е малко маняк на тема оръжия. Да. Точно така. Ти позна. О, мъга, бе, тия не мога ме ударят, човек, представи си. Иначе и към мене се насочват някои. Фак, бай за малко. Сега ще ви покажем една тайна. Нека лица под 16 години да не го гледат. Оу. Онези, които се натискат в раста. Спомняш ли си? Къде отиде, бе? Тук съм, бе, отиде. Чакай, ма. Селен, че те умря. Фак. Ама аре, като вземем бомбата, само веднъж да я използваме и после да я махаме. Защо? Бомбата. Да, бомбата. Аз чух помпата. Помпата. Че ти лут ли си, бе? Аз без помпата съм нищо. Значи си съгласен, нали? Може би. Ей, цъкни малко живот. Абе, ти даш патрони, бе. Дай малко живот. Чай сега да взема банана. Ей, банана Джо. Я така. О, фак. О, не можете да ме ударите, ей. Хе-хе-хе. Не са ме ударили нито веднъж. Това си е рекорд, бе, човече. То те мен ме нападнаха. Какво справи? На Сириус и пак не мога ме ударят. Само, че по-нататъка ще има да се мъчиме и то с векове, човече. Ако я въртнем, поне ще е заедно. Чакай малко. Ей, там! Виждате ли ги? Ето там! Избягва им брадвите. Той към мене се сочат, ама аз поне им избягвам брадвите. Пум. Пупалей. Мисля, че ги отрепахме. Да, така е. Отиваме на третото ниво. Да. Да. Хай. Сам. Трябва да защитиш селото и вожда. Само той знае къде е медальона. Да наритаме малко задници. Ще наритам задника на вожда. Опа, идват. Идват. For the hour, for the dear face. И най-вече, ако всеки любител, който гледа това клипче, да даде по един положителен вод, защото
Да ви кажа, от много време играя тази игра, но все още не мога да спра да играя. Все още остава предизвикателството да я върна на най-трудния режим. За мен не е вече, ми братка. Но пак е готино, нали?